Хима, да, да, не, аз ти я дай хима, дай. Аз ти го знам също. Аз ти го знам също. Аз ти го знам също. Планина. Тън, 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 тън. До, де, до, мама. Ай, скачам, скачам, скачам. Аре, аре. Аре, скачам. Аре, още, още. Аааа, брат, иде така, брат. По-полека е, брат, иде така. Аааа, стига, брат.